Здравейте, приятели! Ние сме България на длан и този път поемаме заедно с вас към един от най-големите зимни курорти в България – Банско. Той предлага отлични условия за ски туризъм с модерни ски съоръжения, новоизграден кабинков лифт, като заедно с това комбинира много старобългарска архитектура и чудесни места за отмора, ваканция и трупане на спомени. Една от емблемите на Банско е кулата с камбаните в центъра на града. Ще я откриете до църквата Света Троица. На всеки половин и кръгъл час те звънят и повече от 120 години събират хората. Твърди се, че когато е тихо, могат да се чуят из цялото Банско поле чак до Разлог. Подобни камбани няма никъде другаде из страната ни, изработени с висок процент сребро в металната сплав и така са настроени, че да могат да се изпълняват различни мелодии от тях. След този извън ви препоръчваме една бърза обиколка на музеите тук. Първа спирка – музей Никола Вапцаров. Тук ще видите пресъздаден бита на семейството му и ще се запознаете с неговото детство. Не пропускайте и къщата музей Неофит Рилски. Тук е роден и израснал патриархът на българските учители и книжовници. Къщата също така е и образец на банската архитектура. Разбира се, Банско не би било толкова любимо място за туристи от целия свят, ако не беше вълшебната природа и величествени гледки на Пирин, както и безкрайните възможности за разходки в планината, законна езда и планинско колоездене през лятото. Една от забележителностите, които задължително трябва да посетите, е Байкушевата мура. Тя е на над 1300 години и е сред милионите доказателства колко специално място е природен парк Пирин. Разбира се, Банско е магнетично място, особено през зимата. Курортът предлага чудесни условия за ски спорт, както за начинаещи, така и за опитните скиори. Ски зоната предлага общо 65 км трасета, от които 9 са ски пътища. А пистите са абсолютно безопасни и винаги отлично поддържани. Подгряхме ви за предстоящата зима, но нека се върнем още в последните топли дни. Сред най-забавните неща тук е надуваемата водна парзалка на Бандеришка поляна. Тя е най-дългата в Европа със своите 350 метра. Но за не толкова смелите могат да се намерят и куп други забавления, като например по-къса парзалка или пък голф за деца, въртележки и още привлекателни местенца, които да задържат вниманието и на малки и големи. В последните години обаче Банско е много повече от спорт, от природа и от отмор. Банско е култура. Надали има някой в България, който да не е чувал за Банско Джаз Фест. А в последните години събитията както през лятото, така и през зимата са все повече. Тази година на сцената на Джаз Феста видяхме световните имена Салвадор Собрал, Джордж Кейбълс и Ада Монтаянико. Имаше и специална сцена за по-младите творци. Банско е за всеки. Банско е за ентусиастите и спортистите, за хората, които обичат природата и чистия въздух, за тези, които живеят за красивите гледки, както и за тези, които живеят за хубавата музика. За тези, които черпят сили от историята
и за тези, които виждат все по-доброто бъдеще на курорта. Банско е за всички нас, които си обичаме страната, и за нашите гости, които искаме да впечатлим.